Как се чувствате днес в Поморие в атмосферата на Европейския шампионат по фолклор? Певческа група с Гърлийка е много щастлива, че след толкова време прекъсване поради пандемичните условия, ние отново отворим и сме много щастливи за това. Как се чувствате тази вечер? Много емоционално, чудесно. За кой път участвате в Европейския шампионат? Четвърти, пети вече губим им бройката. Питайте се, вика, всяка година сме си при вас. За кой път съставът участва в фестивалите и шампионатите под егидата на ЕАФ? На европейски сме за пръв път. На световен сигурно сме били 2-3 пъти. На балканския почти всяка година се явяваме. Аз съм толкова щастлива за тия емоции, които изпитваме, когато идваме и се срещаме с други участници. Това са незабравими спомени за нас. Впечатленията ни винаги са много добри, организацията е много добра, много е пъстро, много е шарено, участват много и най-различни групи. Намерили сме си приятели, с които се виждаме, така че впечатленията ни са изключително добри. Нека да разкажете за състава, който ръководите. Поздравявам ви първо за костюмите, които има. Благодарим. Част от костюмите са автентични, другите са ушити по тези автентични модели, образци. Изключително сполучливи са костюмите. Това е празничен костюм от село Козичено Еркеч. Така са се обличали зълвите. Това са шаферките, братовчетки на младоженеца в деня на сватбата. Те са облечени по този начин. Репертуарът, който поддържа групата, това са автентични песни от село Козичено пак, Еркеч. Не правим никакви корекции в текстовете, в мелодията, кората са ни автентични. Стремим се да запазим автентичния начин на пеене, пеенето по групи, акапелно, без музикален съпровод тази година, пеене по групи, така че стремим се да спазваме традиционния начин на пеене във всяко свое участие. Какво означава насрята и кога се играе? Насрята е едно хоро, което се играе на Лазаров ден. Играят го лазарките. Срята означава среща, да. И редичките се срещат се и се разделят. Това означава думичката на срята. Изпълняват се на Лазаров ден. Пак автентично си е всичко, без никаква промяна. Благодаря ви много за това интервю. Поздравявам ви за медала, който получихте. Сплотявайте, обединявайте групата, работете и заповядайте отново, може би, на световния шампионат по фолклор. Непременно ще дойдем. Благодарим за наградата. Много се радваме, много сме щастливи. Ще дойдем на световния шампионат и ще си поиграем, ще си попеем отново заедно. Какъв репертуар представих?
Децата се представиха с най-любимите си песни. Любеле ни е хита на групата. Тя съществува от 2007 година и Любеле се пее постоянно и постоянно с всички останали песни. Днеска бяхме с най-любимите песни, защото ние пеем песни и от всички фолклорни области. Личи ви, че пяхте от сърце. Журито много ви хареса. Момичета, пожелавам ви успех в крайното класиране. Поздравявам ви и до нови срещи. И ние много благодарим, да си пожелаем до нови срещи и много здраве на всички. Раковски състава, детски танц състав Кичица и група за народни танци Китка. Детски танц състав Кичица е на 9 години, групата за народни танци е на 12 години. Играеме танци от различните фолклорни области на страната. И така. Какъв беше репертуарът тук конкретно, който представи? Репертуара беше смесен, но разбира се, ние сме от Тракийската област и предимно имахме тракийски танци, 2 тракийски танца, един шопски и един танц, който се казва Кривосадовско, той е там до Първомай, пак тракийски танци. Какво предстои това фестивално лято? Ами с този фестивал приключваме лятото, излизаме малко във ваканция и живи и здрави на есен. Не с нова песен, ми с нови танци, не сме ние. Да. Благодаря ви на всички за участието тук. До нови срещи. Довиждане. Срещи! Кажете ни за този състав, кога е създаден, кой го е създал? В село Величково състав е имало много отдавна. Ние наследихме традицията през 2006 година. Сегашния състав всъщност е от 2006 година съществува. От тогава съм аз и негов ръководител. Какъв репертуар представихте на сцената? На сцената представихме репертуар от Пазарджишка фолклорна област. Всъщност село Величково се намира в Пазарджишка фолклорна област. Една от песните е местна. Тя е капелната песен, която изпяхме, е наследена от нашите прабаби и прадядовци. Внасяте ли някакви промени при заучаването на тези песни? Когато изпълняваме автентичен фолклор, пазим такъв фолклор, какъвто сме го наследили и чули. Опитваме се да правим и малко по-нова музика, но още не сме показали нищо на сцената от това. Да кажете в какви носи сте облечени?
носията, в която сме облечени, всъщност е стилизирана носия, но това е абсолютното копие на нашата фолклорна носия на село Величково. Когато изработвахме тези носии, ние занесахме една много стара носия на около 100 години и всъщност ателието, което го направи абсолютно по варианта, който ние занесахме. Прави впечатление синята панделка. Какво означава тя? Това е много характерно за нашето село Величково. Тази панделка се нарича синя прашка. Така са я наричали. Това е и всъщност престилката на Величково. Казвала се фута. Това е футата с синята прашка. Има ли други цветове на прашката? Срещаме плетени кафяви, но повечето преобладаващи са светлосините прашки. Благодаря ви за това интервю. Пожелавам ви хубава вечер в Поморие и Слънчев бряг и разбира се, отправям покана към вас да заповядате отново за участие. Всъщност дълги са отношенията ни с вас. Така е. Преди доста години първото ни участие беше в Хисария на Балкански шампионат. Тогава ние бяхме номинирани за Златен Орфей. Пожелавам ви хубава вечер и до нови срещи. Благодаря. Добър вечер, уважаема публика, скъпи гости и участници! Започва церемонията по официалното обявяване на резултатите от онлайн версията на 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2022. Веднага след това ще поставим началото и на официалното награждаване на големите победители от присъствения формат на шампионата. Регламентът на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк е базиран на конкурсния принцип и идеята за високо качество на сценичните изпълнения. Колективите бяха оценявани в 9 категории, структурирани по жанрове и в 2 групи според възрастта на участниците. Сега бих искала да поканя на сцената журиращия състав, който оцени изпълненията на участниците и в двата формата на Европейския шампионат. Председател на журито маестро Георги Янков, музикален специалист и диригент. И членове: господин Валентин Халваджиев, хореограф, автор на фолклорни танцови произведения, и госпожа Мариана Нуцова, етнолог, програмен директор на Еврофолк ТВ. В онлайн формата на шампионата участваха хорове, вокални групи, танцови състави и ансамбли и индивидуални изпълнители от България, Русия, Полша, Беларус, Хърватия, Унгария и Малайзия. Във всяка жанрова категория и възрастова група, според нивото на представяне и общия сбор от оценките на журито, бяха отсъдени званията: лауреат първа степен златна диплома, лауреат втора степен сребърна диплома и лауреатско звание трета степен бронзова диплома. Участниците получават и препоръки за участие в Европейския или Световния шампионат по фолклор. А сега следва да научим и името на състава победител в виртуалната фолклорна надпревара. Първо място заема Тамбурашки оркестър към музикална школа Дугосел, град Дугосел, Хърватия, с ръководител Дарио Цепич.
Групата е удостоена с лауреат първа степен златна диплома, диплом Гранд При и парична премия от 300 евро във вид на ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk. Ръководителят на състава Дарио Цебич журито удостоява и със званието Маестро Академик. Дипломът ще бъде изпратен до Министерство на културата на Хърватия с молба да бъде връчен официално. Уважаеми дами и господа, след обявяването на резултатите от онлайн формата на 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, бих искала да припомня, че организатор на форума е Еврофолк Академи, а любезни домакини са курортен комплекс Слънчев бряг, община Поморие и Народно читалище Просвета 1888 град Поморие, на които сърдечно благодарим. Шампионатът се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, в която членуват над 450 фолклорни фестивала от целия свят. ЕАФ е световно призната акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство към Комитета за нематериално културно наследство на ЮНЕСКО. В този момент на нашата сцена каня господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Дами и господа, скъпи участници, официалното награждаване на отличените състави в присъствения формат на 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк започва с връчването на наградата на Народно читалище Просвета 1888 град Поморие, наш любезен домакин тази вечер. Диплом за участие, съхраняване и популяризиране на фолклорното изкуство получава група за народни танци Китка, град Раковски. Наградата ще връчи господин Валентин Халваджиев, член на журиращата комисия. Следва наградата на кмета на община Поморие, господин Иван Алексиев. Диплом и плакет на община Поморие получава женска фолклорна група с гърлийка към Народно читалище Отец Паисий 1930 с ръководител Иванка Консулова. Наградата ще връчи господин Калоян Николов. Скъпи гости и участници, уважаема публика, преминаваме към обявяването на победителят в днешната надпревара. Първото място на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2022 година печели танцов ансамбъл Мохидрули, град Коболети, Грузия, с ръководител Бадрица Ексхладзе. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата Абсолютен европейски шампион по фолклор за 2022 година. Златния орфей ще връчи господин Калоян Николов.
Господин Никол връчва и чек на стойност 1000 лева, осигурени от организаторите. Ръководителят на състава, журито удостоява и със званието Маестро Академик. Директор ансамблом Хедрули, Бадрице Складзе. Здравейте, аз съм ръководителят на ансамбъл Хедрули. Казвам се Бадрице Складзе. Освен това съм и хореограф. Хореограф на ансамбъла е също и моят син, както и една млада колежка, която работи с тези деца. Много пъти сме участвали в фестивали, организирани от Европейската асоциация за фолклорни фестивали. До началото на пандемията всяка година идвахме, а след пандемията това е първото ни участие тук на Европейския шампионат. Често участваме и на световния шампионат, както и на други фестивали в България. Очень нам нравится ваш город и ваш фестивал. Много ни харесва този град и този фестивал. Всичко минава на високо ниво. Затова исках да ви го кажа лично, да ви благодаря. С какви танци се представихте? Репертуар у нас очень много. Нашият репертуар е голям. Имаме 4 детски колектива, както и държавен ансамбъл за песни и танци за възрастни. Въезжаем в Европу, Китай, а всеми ходим всегда. Всяка година пътуваме в Европа, в Китай. Ходим по целия свят и участваме в много фестивали и различни събития. Ден и нощ работим сериозно в ансамбъла. Имаме около 400 ученици. Те изучават грузински танци, народни танци, които харесват и пазят с уважение. Работят наистина много. Мы очень счастливы, конечно, что мы Гран-при завоевали. Но ми привикли, всегда Гран-при. Разбира се, много сме щастливи, че спечелихме Гран-при, но сме свикнали. Гран-при и първите места винаги са наши. Голямо благодаря на журито, че всичко е честно и както трябва да бъде. Благодаря ви. До свидания. Довиждане.
след церемонията по награждаване е време и за официалното закриване на 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2022. Шампионатът ще закрие господин Калян Никол, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Уважаемо жури, уважаеми участници, скъпи зрители и публика. За осъществяването на 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк първо искам да благодаря на участниците, защото въпреки здравните кризи, въпреки политическите кризи, които в момента са по целия свят, те не спират да обичат и да предават фолклорното изкуство, да го предават на вас, публиката, да го предават на следващите поколения. Благодарим ви, че имахме възможност да се докоснем до вашето изкуство. Искам, разбира се, да благодаря на община Поморие. Искам да благодаря на медийните екипи, които отразяват това събитие, и на всички искам да пожелая здраве, най-вече здраве. И да имате сили и вдъхновение да продължавате да пазите традициите и да пазите културата на своите предци, за да я предавате на следващите поколения. И така, официално обявявам 14-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк за закрит. Очакваме следващата година отново. Да сте живи и здрави!